По-млад съм от теб. Не знам. Макар че аз съм 20 някъде. Къде съм аз? Нали бе? Анди веднага пиенето. Тя се знае. Нали бе? Да пие. А нощи? Чакай да взема. Кой душа? Анелио? В мене! Айде, ще стане пожарно. Чиите малко с стъкленични. Вени, ще идва ли днес, бе? Не. Никога, оставите им тортичка. Добре. Такива чини. Няма другите. Добре. Да надухам. Да надухам. Айде, духай. Ай, ще правим. Първо ще правим. Не, без песни. Моля да се казвам. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Без Бото да се ми даде. Анки режи. Анки режи. Скапа. Ти ще приемеш. Благодаря. Подарък. Има, ела да подарим една чини. Много, мерси много. Да се това пък и някой ще отиде. Най-голяма. Човека, така, така, студено ти, само няколко минути, още помогли. Какво е това, бе? Не мога да бъда... О, да, това ще е някакъв ужас. Благодаря много. Взема това чисто долу да играш. Какво е? Кажете му, не са. Повече се самолет. Половин час. До месте. За всякаква дружителство желание скоро вече си. Да, абсолютно. Ангажери, много благодаря. Да. Трябва някой Трябва да кажеш само снимаш. Само трябва да кажеш ден, в който ще се извърши тази безумна лъж. Това нещо. Страшничко. Само с един човек. Ще гледаме да няма много вятър. Ако е страшно, ще пусна на статив да снима и ще хвада това вече. Само един там. Колко рожденика има? Един рожденик и един час. Страшно. Абе, вземи сега, ще няма страшно. Къде самолет? Ако да снима. За някакъв парашют. Колко цигата е мотора? Криво да събрали се един. Това е страшно, да. Страшно и че и половин час. Имат ли оцеляли? Бащака, че няма камера. Има ли такова? Има камера? Не, бащака да няма вътре камера за... Не, не е страшно, не е страшно. Страшно. Не е страшно. Супер си, направо. Кога му се отиде? По всяко време, когато кажеш. Само предварително, да. Само проверяват времето дали ще Да, добре. може да мине от тук или не да. Само за половин И на час. новини. Далеч му летиш. Много благодаря. Чакай малко да се затопли, че се е малко бори. Абе, много е лошо време. Айде, Много късно време. Аз ще трябва да... Герски очи се става.